И здравейте хора, днешното видео сме тук с Roblox. Ще играем днеска 3 рандъм страшни игри. 4 декември. 5 очаквайте в 4:50 стрим, който ще бъде доста дългичък май. И да. Но нека да напишем хорор. Чакай, чета на латиница. Ако се чуете, това ми е първия стрим, в който говоря. Майко ще да се оригна, ама не искам се излага. Ще играем на ето и тази игра, която е Cheese Escape Horror. Дали се вижда? Малко трябва да се... Чай, че камерата ще ми падне. Хора, не знам какво да направим. Единствено да си направим нов стрим. Много ми интересно. В момента мога ми видите студиото, което се е развалило. Копадна тук, бе. Ето е перфектно, май. Но нека да пускаме. Интересно ми какво ще стане. Ако може да видите елхата, която между другото вчера май сложихме окрасата. Да. Чакайте, сега се връщам. Добре, тук съм. Ако се чуете къде бях да затворя вратата. Но моят скин е на Балди. Може да се каже, че може да е фейк. На Балди. Но името ми се казва Балди. Може да ме последвате в Roblox, ако искате. Дайте. Добре. Ето така мога ми гледате името в сървъра. Ето и тук. Да се вижда се, брат. Какво правиш тук, бе? Оле, чакай, аз трябва да съм с слушалки. Трябва да се откъсна той. Май нищо няма чувате, така че да се го усиля. Нищо. Какво е той, бе? Къде, бе? Не. Чакай. Тази обикаля. Къде е това, бе? Тази обикаля също. Чувам го от някъде. Батон. Всеки момент ще получим. Ой! Къде е това? Къде си, бе? Ето! Уйди! Не. Ще умра, брат. Аз ще умра. Дай. Брато, видях си ли какъв е ужасен, бе? Не искате да го гледате повече, май няма да играете и тази хорор игра повече. Брато, този звук изгледа като Титан TV мен, бе, брат, когато той свети с филма. В момента нищо не чувам. Чувам листо, което може да е парче. Сиренце! Чувам го там. Къде е? В момента това ще е прекалено. Това ще е наистина прекалено. В момента го снимам в 8:30. 8:30. Чизи, направо тук мога да ми се приска да ям сирене. Опа! Къде е това, бе?
Къде е това, бе? Ало! Но нищо не чувам. Новите всеки път имаше нов апдейт в Roblox, но вече спряха да го правят, което ми хареса. Между другото, може да видите отзаде, че имам клавиатура, която е доста стара, се ползвата една година или да, там някъде. И новата ми е тоя, ако може да видите. Махам си това за слушалките, защото не може да чувате, брат. Защото не може да чувате. Може да чувахте. Къде е това? Ела, мърснико. Значи, много ме страх, брат. След малко ще минаваме на втората игра. Тук взех сиренце. Хора, очаквайте втората игра. Втората е Dodge Head Escape. По принцип, в играта се разказва, че трябва да освободим котка от Доги, което е супер странно. Играта за 9+. Чакай, аз защо казвам, че е странно. Но, почваме. Ако се чуете как пускам, всъщност това е на държач телефон, който ви показах в миналото видео. Как ще го снимам този стрим, братче? Как ще го снимам? В момента има тук една котка. Чакай. Talk. Дай да говорим с нея. Hate my children, please. Иначе, тази котка има... Трябва да й помогнем, защото нейните деца са 7 и ние трябва да й помогнем да ги вземем. И да. Добре, тук почваме. Просто тук що чух. Не ми харесва това. Оле, бе, брат! Този звук, знаеш колко? Този звук е доста хора, брат. Чакайте малко се тъхна. Окей. Добре. Почвам. Банан. Тъпере! Какво? За първи път крещя във видео, брат. Това не ми харесва. Може сте виждали видеото ми с Никола, един път изкрещях, но това не се брои. Брат, то се ужасен! За мене. Брат, те учи как... Чакай, защо не ма гони мене, а гони тях? Ела, включи. Вземи го. Аз не помня къде беше. Тук чиста вратата. Сериозно ли, бе? Не трябва да гледам към карта колко минути, защото то ще ме нападне. Все пак го няма. Ама аз за какво се страхувам, бе, брат? Трябва да търся котки, трябва да спася тази котка. Децата им. Има. Чакай, защо имаш там Кенеф? Защо там имаш Кенеф? Ако не сте го видяли. Ой! What the f... Какво става така? What the fuck? Какво става в тази игра, бе? Тя луда игра ли, бе? Ето куче, маска. Маска на котка. Така може да се маскираме като котка. В момента много ми е странно. Как не сте видяли този Кенеф? Искате ли да го видите наистина? Не. По-добре не падай. По-добре не падай. Какво си ти? То си е взел аутфит. Кенеф. Оле, гледай го как. Оле, знам се какво продават този аутфит. Ето го, Кенеф.
Кой ти бе? Уй! Това е наистина доста странно. Да, бе, какво са, бе? Не, мога се върна? Не. Хора, трябва да се ресетна. Разбира се, че трябва да се ресетна, брат. То няма как да... не. Трябва на това ниво. Бе, тази риба. Ма много мам плаш, брат. Какво ти... Нещо ме стреля. Да. Той този да е чу, ай дай. Не, това са нива. Лиле. О, мак. Чакай, как да го направя това сега? Добре. Това го минах. Не, чакай, имам още. Принцип трябва да минете така. То това... Сега трябва... Там е на куче. Тъй, че минавам по този. И ето. Интересно лоби. 20. Вземай. Знам кутката. Добре, сега ни остават 6. Които са на лоби. Буклук смутан. Буклук смутан. Чакай! What the? Значи това куче. Ако го видя още един път. Чакайте да видя какво мога да си купя. Значи... 100 коина това. Това е 5 коина. RPG-то, те. Мога да съна. Бих сложил маска. И бих сложил това. Не е брат. И сега... Стига бе, човек. Уле! Тук за първи път, брато, това е най-страшната игра, която май съм играл. Не. Но! Сега отиваме на следващата игра, не мога да взема. Отиваме на следващата игра, чао. Ето е следващата игра, която се казва Стригдат, преведено Странен строг баща, Nightmare 2. Играл съм играта, харесва ми. Не съм минал Chapter 2, но съм минал Chapter 1, така че ще играем Chapter 1 с вас. Chapter 1 беше най-лесния. Аз го минавах 3 пъти. Ако не искате ме повярвате, минал съм го и 4 пъти. Защото мога да ви покажа левел. Та музика всеки път пастряска, брат. Не, 3 пъти съм минал, ето. Но нека да видим за Chapter 1 какво са ни подготвили. Един човек има. Чакай, тук що се бъдна играта с един човек. Не, това не ми харесва. Има 4 от 5 вече. Бе, бащата се прави тук на добър, ама няма да е добър, да е сега. До 6 часа, Значи в момента сега е 6 часа и трябва да се издържим до 6 часа. Тоест не до 6 пм, а също... Нали виждате сега РМ? Като обърната камерата може да видите моят Р, което е там. Но има 6 РМ. Това е на английски, което е ПМ.
което означава, че е 6 часа. Но ако видите, ако на 1 часа ще видите едно АМ. Пък на камерата ще го видите ма. Ами, да. Всъщност. И това е вярно. Всъщност, да. От 6 часа до 6 часа трябва да си просто. Не знам как да го кажа. Моля, при мен е пуснат климатика и не знам дали се влачи камерата. В момента летнаха двама човека, които май ще се населят скоро. Значи, нуделите. На тази нудели трябва да има в кухнята за нудели или дюнер, както. И на татко нуделя трябва да е един само, а на всички други само 3. Добре. Играта не знам дали ще стане много добре. В смисъл... Не. Хапнах. Но трябва да дадем и на татко. Той нашия татко добър ли е защо? Сега. Слагаме нуделчета и всички ще хапнем. Да, никой не яде. Ако се чуете награди ретро се махна контента. 2, 3. Не мога. То си иска. То си покажа току-що чашата с вода и щеше да си пече. Браво е, брат. Браво е. Печи си водата колкото искаш, бе. Може по-бързо. Ето готово. Аз ще трябва да чакам. Аз ще стопля дюнерите. Брато, никой не напълна генератора. Ай, спрете се, бе, брат. Те са най-мързеливите. Баси мързеливите смотани. Не говоря. Напълнете генератора, бе, бокуци. Бахто и бокуците. То пак ще изгасява. Май да, той е прав, трябва да се изгасим. Може да гледаме телевизора, до 10 часа да сме легнали. Трябва да запомните да се легнете в 10 часа. Иначе тази да не се ядоса. Може да не видите, но ето. То пак. Кондир. From the FBI. Beware of a mysterious man who owns front porches. His here presence luring unsuspecting victims into a benevolent possession. The FBI is deep concerned about this unexplained phenomenon. If you encounter the man on the board, avoid eye contact, retreat indoors, and call law enforcement immediately. Spread this warning to protect your loved ones and tell the rebel this
Socket a spinster. FBI, your safety matters. Защо го колко строг, бе, брат? Гледайте го колко е строг. Не говориш с няколко минути. То стрима 20 минути, бе. Люс. То сте на идва, бе. Бе. То сте на идва, бе. Не. Хора, чао! Ще видим в другия епизод, чао!